Здравейте, както знаете, аз съм Марина Градина Бутилова. Днес ще направя клип за днес, който ще бъде с новите ми придобивки. И да се извиня за миналия клип, с въпроси и отговорите бяха много малко, но просто нямах време да чакам за още. Вие не сте виновни, просто за време можете още да ми пишете, аз мога да направя продължение на него и така. Както вие прецените. Нека да започваме. Първото нещо ще ми се падна от кроки, което ще подаря на някое дете. Някаква играчка. Но ще отворя, за да можем да я видим. Ще дам на някое дете, защото това точно не ми трябва. Може само да взема мини лопатката и гръбото, не че те много ми трябват, но просто ако нещо има, което да такова. Супер. И гръбло. И то следващото, то всъщност е едното, той е за пясъчник, нали? Ето така, значи от тук пускате пясъка. И това започват да се въртят и просто става на малките ми е интересно. Следващото нещо, само да отворя и ето така, то ми се падна от кое ми се падна? От шоколадово яйце. Не знам аз какво е това чудо. В миналия ми клипон сте видяли едно такова. Да. Защото на бъдещето ми се падна абсолютно същото. Сетих се. Да, ето тази чейчица на мокрия с вода и това всъщност са буйчики. Така топваме. И съваме. Това е второто нещо. Третото нещо ми се паднаха тези стикери. Ето един. Ще го залепя тук. Ще залепя и ето това на телефона. Ще ми киват. Само да си го открием. Тук само муки налазят, само да взема и другите тук му работи. Едното нещо мога да ви го покажа, защото си го оставих вкъщи. Другото е чанта на бухали. Затова ще ви покажа втората ми чанта. Това е зелфче, което зелфче също оставих у нас, но мога да ви покажа на листовката кое е. Ако го има. Как се е къл. Махите го назад. Добре. И значи моето се падна. Няма го. Не знам защо. Тук няма го в листовката. Беше нослилава коса. Спешно баба. Ще ви го покажа някой път. Сега е време да цъкате това на телефона. Който не мога да открия. Секунда. Ти виждаш ли си ми телефона? Добре. Ето ми го телефона, снимам с него. Ако съм тъпа. Добре. За малко ще ви обърна, за да мога да го залепя. И аз мога да се чуда къде ми е телефона. Аз снимам с него. Добре.
Следващото нещо е, мисля, че оригинално станче, може и да не знам. Ето си имаме едно много скапано. Той може да се размеква. И такива. Следващото нещо са ето тази гривна. Тази. Ето тази. Следващите неща са ето тази щипка, същата зелена и същата розова. Следващото нещо е това, което си взех на Рексона за подмишници. С алоe вера 40 да. Друго нещо мисля, че нямам. Това беше от мен. Ако ви харесва, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Можете да пишете отдолу с какво искате да направя още клипи. Чао, чао! Извинете. Чао!